Сега тук ще представим нашия най-нов москвич, който именно прави X3. Вратата малко му е червена, но по-нататъка ще добие по-бел цвет. Я да видим, Иво, сега ти ли ще си майстор, я видим какво качество сме получили. Ходове, плочки, малко бехме тук плочето. Качеството, да, трябва да се повдигне качеството. Тук ще има още забъркване. След малко с по-влажен парцал. Така нататък, тук задния салон за други плочки. Ето, тук има други плочки. Така. Майстор се върти около колата, понтира, че работи. Качество добро. След малко продължаваме, пак ще дойдем. И за да няма приказки, че колата няма музика, условия сме създали идеални. Музика, плочки от 80 лева квадрата, тук има не по-малко 4 квадрата, лепила и качеството след малко ще видим пак. И арматурно табло като на Мерцедес. Музиката идва от стар. Назад още е кончина. Ето е Пламен, шефа на Мерцедес. Говори по частни работи. И не вярва, че нашата кола е станала хубава. О, господин Салфи, вие ли ще участвате в приемата?